преди да говорим за кризата в авиосектора, имате наблюдения как в различните страни, защото посещавате много държави, буквално в рамките на часове, разликата в мерките. Какви са впечатленията ви? Наистина имах късмета да пътувам из цяла Европа, още от началото на кризата през март и до ден днешен. И впечатленията се запазват все такива, каквито бяха и в началото. Колкото по-на изток отиваме, толкова по-несериозно е като че ли от отношението към, към пандемията, към карантините и към всички мерки, които държавите възприемат. Или на хората на място отношението е изключително несериозно, но истината е, че такава анархия, каквато в момента съществува в България, няма никъде. Вчера буквално се върнах от Румъния. В Румъния отношението е доста по-сериозно, много по-стриктно се спазват всички наложени ограничения, а те са и доста по-стриктни от тези в България. Може би единствено Сърбия до някъде се доближава, най-вече по отношение на отношението на хората към, към пандемията и наложените ограничения. Но повтарям, че това, което се случва в България, е наистина безпрецедентно и то естествено е пряк резултат от нелепото, невежо даже би го нарекал, управление. Вие имате предвид малкото ограничителни мерки ли? Освен, разбира се, отношението към носенето на маски и така нататък. Имам предвид на първо място невежеството по отношение на това как се менажират кризи, как се управлява държава, а то естествено води и до това дезинформацията да надделява над качествената информация и тази, която би била полезна на обществото, така че то само да се пази, да предпазва себе си и да предпазва околните, но основната отговорност, разбира се, не е толкова в хората, колкото в тези, които се опитват поне да ги управляват, но не успяват. За да затворим тази тема, коя е най-голямата грешка според вас на българските власти в тази сфера? Винаги, когато говорим за управление на кризи, най-голямата грешка е в липсата на комуникация, в липсата на прозрачност, на директно и ясно заявяване на това какъв е проблема, какви са начините да го преодолеем и, разбира се, тоталния отказ да се носи отговорност и да се планира. Беше загубен огромен период през лятото в това да се подготвим поне за очакваната така наречена втора вълна. Тя в България не е изпирала. Така че това са основните проблеми според мен, като все пак човек и от комуникациите преди време. Кажете ми, колега Богоявленски, на колко време се тествате? Как с PCR тестове, с антигенни? Защото това е важно. Авиокомпаниите, които са толкова засегнати от тази криза, искат да бъдат въведени масово антигенните тестове. Това продължава да бъде доброволен процес, въпреки че тестове са достъпни практически навсякъде и ако те се налагат, ако човек проявява симптоми, разбира се, може да ги направи. Но стана пределно ясно, че безсимптомното тестване е абсолютно безсмислено. То така или иначе не може да покаже необходимите резултати, така че да предпазим себе си и останалите и да най-вече да осигурим продължаване на бизнес процесите. Това обаче хората в западните части на Европа за щастие са го проумели достатъчно рано. Да не говорим и в мащабите на програмите за тестване, които са налични и тук в Германия, и в Белгията, дори и в страните от Централна Европа вече. Кажете, тъй като какво е положението, ако погледнем човека радар 24 Flight, вижда, че трафика сякаш е възстановен. Така ли е? Авиотрафика. Съвсем не е така, за съжаление. Ако през март, април и май трафика беше спаднал почти с 80% над Европа, то той се възстанови до около 60% някъде през летните месеци. А сега спадовете са около 70%. Така че полети има, но те са изключително малко и продължава над 50% от европейския флот да бъде на земята и това се вижда по всички летища практически, и големи и малки на континента. Кой най-добре оцелява? Нискотарифните или класическите авиокомпании при тази криза?
Еднозначният отговор би бил нискоразходните авиокомпании и то някои от тях, които са по-добре подготвени, но и там разликите са сериозни. Компании като EasyJet, например, са в много дълбока криза за сметка на други, като Wizz Air, които успяха дори да така придобият нови и по-силни позиции не само в Европа, но вече се опитват да стъпят и на други континенти. Но развитието и динамиката на кризата всъщност завари всички тях неподготвени. В по-добра позиция са тези, които разполагаха с сериозни кешови ресурси и предварително, и най-вече с добре разработени програми и планиране за това как да се справят с подобна кризисна ситуация. Вие сте пилот на... Определено да? Традиционните превозвачи не го направиха. Вие сте пилот на карго, на товарен самолет. Нали видяхте тази информация, че 200 машини са резервирали KLM Air France за транспортирането на очакваните едва ли не в средата на следващия месец ваксини? Имате ли готовност? Говоря изобщо за авиацията, въпреки че не мога да си представя какво толкова има да транспортират чак 200 самолета. За съжаление, това звучи по-скоро като пиар, така съобщение и акция от страна на някои авиокомпании, първи сред които бяха Emirates, всъщност, а не Air France KLM, но и те го направиха наскоро. Тъй като превоза на подобен товар изисква доста така сериозни спецификации, не само по отношение на самолетите, но и на екипажите, които ги превозват, на хората, които се занимават с това и на земята. Не случайно и производителите на ваксините обявиха, че ще бъде наистина един логистичен кошмар, поне първоначално ваксините да достигнат до всички точки на планетата, защото това са опасни товари, които изискват доста специфично отношение. Разбрахме, че двете основни ваксини, за които се говори в момента, на Pfizer, на Moderna, изискват специфични условия на съхранение, доста ниска температура, което означава, че и световният авиационен флот трябва да бъде подготвен за това. Така че това ще отнеме време, усилия и много сериозни ресурси.